Аз ще представя семинара, който проведохме. Той е трети поред в серия семинари, които организираме по географски въпроси. Т.е. срещата участват представители не само на Варненската организация, въпреки че най-много, разбира се, бяха от Варна, но и представители на Силистра, Добрич, Шумен и на малките общини в четирите области. Целите на семинарите, които покриват цялата страна. В момента в третия предстоят ни още три, най-вероятно през есента в София. Са две. От една страна е организационна работа с ДСБ и подготовка за изборите. От друга страна е подготовка на идейните ни послания за изборите, усъвременяване, упростяване и поставяне доста по-близко до гражданите на основните политически въпроси, с които ще участваме на изборите. Участваха около 60 души от района, председатели на общински организации, по-млади активисти на Демократия сила на България, преподаватели, представители на малки и средни бизнес, с които проведохме тази дневна среща и които естествено ще бъдат и водещите лица в предстоящата кампания, която имаме желание и вече сме в готовност да започне активно една година преди изборния ден. Може ли да кажем, защото това не сме чули Европарламент? Това е основната кауза, с която се бори за депутати в момента? Като въпрос, в момента всичко, което става в европейската политика, е под знака на кризата, която се дефинира по различни начини и ние сме там, разбира се, за да участваме в тези дебати. Иначе, буквално последната седмица възникна възможност всички български евродепутати да се обединят около нещо. И давам пример, защото често пъти по време на кампанията сме говорили за това, че там самата структура на Европарламента по устав не се сяда по национални делегации, не се сяда по региони, а се сяда по политически партии. Тоест, още с влизането в Европейския парламент нас ни разделят на леви и десни, зелени и така нататък. Това е задължително. Но от време на време възникват каузи, които обединяват. И кауза е силно казана, но последната седмица дойде информация, че Европейската комисия ще започне нови търговски преговори с Канада. Т.е. Европейската комисия, която представлява целият Европейски съюз. И веднага депутатите от България, Чехия и Румъния поставиха въпроса за това, че след като Канада иска определен тип отстъпки и преговори, редно е да уреди в еднаква степен визовия си режим с всички останали европейски държави от 27-те, които са ощетени. Между тях сме точно ние, Румъния и Чехия. Инициативата излезе от нашата комисия, т.е. от комисията, на която аз съм член, комисията по граждански свободи и правата. Веднага изпратихме това до всички депутати. Ето, аз съм сигурен, това ще бъде подкрепено, разбира се, от леви, от десни, от всички. Давам един от примерите за това кога може да се работи. Същевременно гласувания, свързани с пакета за Гърция и какво ли не, там има разделения и по никакъв начин няма да се постига такъв консенсус. Просто един пример от рутинната работа дава. А по отношение на... Преди въпросите и аз да кажа някои неща за акцентите на дискусиите, които проведохме с тези два дни. Най-силна тревога в нас буди състоянието на икономиката на страната. Истината е, че двата двигателя на икономиката заглъхнаха или заглъхват. Вътрешното търсене като основен двигател заглъхна още преди две години, а сега научаваме, че и износът, другия двигател на българската икономика, е в недобро състояние. За първ път се отбелязва спад на годишна база и за съжаление има предпоставки това да бъде трайна тенденция. В същото време се увеличава безработицата, доходи от пенсии, доходите на домакинските пенсии, както знаете, са замразени, имат спад. И резервите на
страната. Фискалния резерв практически са изчерпани до техния така наречен санитарен минимум. Това предполага една тежка 2012 година, безперспективна за изход от рецесията и най-вероятно една много тежка 2013 година. Това показва, че всъщност имаме една несъстоятелна или несъстоява се икономическа политика или по-точно провал на антикризисните мерки, които обявих сегашното управление на политическата мерка на ГЕРБ. Това насочи нашето обсъждане към решения, които ДСБ ще предложи. Вече не на ГЕРБ, вече се отказахме. Очевидно, че те не възприемат дори най-доброжелателните препоръки, базирани на нашия опит или експертиза. Но от тук нататък ние ще отправим нашите послания към избирателите. Ще посочим решенията на тези проблеми, които са жизненно важни за всички. Очакваме да бъдем чути, очакваме да получим доверието на хората по решението на най-важните за тях проблеми. Това ни предстои като политическа работа. Може ли поне едното от решението да кажете? Най-важното, което трябва спешно да се направи? Най-важното е да се съживи малкия и средния бизнес на страната. Той е в нокдаун, в кома, в клинична смърт. Може да използваме такива тежки епитети или сравнения. Но изход има по две линии. Първо, самонаетите лица или едноличните търговци трябва незабавно или наше предложение ще бъде и наша политика да не бъде най-тежко обложената част. И второ, бюрократичните спънки пред малки и средния бизнес, корупцията, изолирането му от обществени поръчки, ще го прекратим с една много ясна програма, която, впрочем, ние сме заявявали. Това е кодекс на държавните изисквания за бизнеса. Тоест, държавата ще опише на едно място за всички видове бизнес своите изисквания и никой в държавата няма да може да предявява претенции извън този лист от изисквания. Разбирате ли, това означава, че примерно за каквато и да е дейност, да кажем, някой иска да открие фризьорски салон, изискванията са, да кажем, 56, те са закачени на стената. Всеки, който иска да започне тази дейност, почва да ги изпълнява, като стигне до 56, открива своя салон, без да иска никакви разрешения. Т.е. това е второто нещо. Преминаваме от предварителен към последващ. Всеки, който... Не, може би да са 16, съвсем условно го казвам. Защото в момента в България никой... Сигурно, ако ги наруши пак по същия начин, ще бъде санкциониран. Да, но след като е започнал своята работа, а не той да минава години в тичане по инстанции и всичко, което е спестил, за да започне своята работа, да го изхарчи и да няма възможност след това да влезе в бизнеса, нито да излезе от него нормално. Няма да зависи. Цялата система на проверки на малкия средния бизнес и регламентираните отношения с държавата и нейните органи ще бъде подложена по нашите законодателни инициативи на изключително строг, ясен и прозрачен регламент. Ще ви дам само един елемент от него. До сега всеки, който е давал сведения за някаква проверка, знае, че най-накрая го карат да попълни, че за неверни данни съзнавам отговорността си по член или кой си от наказателния кодекс. По наше предложение, след въвеждането на този кодекс, проверяващия или този, който извършва проверка, държавен орган, също ще попълва лицето тази декларация. Така ще има равнопоставеност, невъзможност за корупция, невъзможност за заобикаляне на тези ясни и прозрачни правила, бързо влизане в бизнеса, ясни взаимоотношения, независимост на малкия и средния бизнес от прекъс и административен произвол. Ето едно от нещата, които за нас е абсолютен приоритет, защото в процеса на дискусията стигнахме до консенсус,
че не крупните, не олигарсите, не монополите, икономиката, мотора на икономиката е малки и средни бизнеса в България. И ние ще защитим този бизнес, ще запалим този мотор на пълни помороти, за да изведем България на европейския орбит. Другият акцент, вие попитахте, още един ще подам, това е безкомпромисната борба, включително чрез законодателни инициативи срещу монополите, които задушават икономиката. Отсъствието на конкуренцията е най-силната спирачка за пазарната икономика. Практически ние виждаме какво става с ценовите, виждаме очевидни безобразия, виждаме очевидно безсилие на държавата да се противопостави. Предложили сме сериозни законодателни промени на закона за защита на конкуренцията. Наблюдавайте внимателно реакцията на управляващите и мнозинството от Народното събрание. Абсолютен лакмус ще бъде на чия страна са, дали ще приемат нашите предложения, или ще ги отхвърлят, или просто ще бавят приемането на тези нетърпящи отлагане промени в закона. Съжалявам, че е малко дълго, но също. А ние какво очаквате да проведем? Ние все още доброжелателно очакваме в интерес на България, в интерес на икономиката, в интерес на доходите, да има пълен консенсус. Разбира се, това е очакването на нормални политици с загриженост и доброжелателно отношение към проблемите. Техното решение. Ще проличи отново, ви казвам, кой на чия страна е. Кой всъщност поддържа монополните, унищожаването на конкуренцията, безнаказаното злоупотреба с монополно положение, това ще проличи в парламент. Пети марки цената на дизела в Люксембург беше по-ниска от тази на цената на дизела в България. А Катар и Люксембург са страните с най-висок жизнен стандарт в света. Това допълня, не знам аз. То трудно се забравя. Да, искам и още нещо да допълня, понеже просто пропуснах. Една от сериозните заплахи в дългосрочен план за развитието икономическа на България е възраждането на проекта за строителство на АЕЦ Белене, купуването на реактор, който няма къде да бъде монтиран. Това беше обявено от министър-председателя и за съжаление, като че ли ще се окаже последното решение, което ще бъде реализирано. Въвличането на страната в огромни разходи, без доказан икономически ефект. Възраждане на идеи без всякакво покритие в контекста на общата европейска енергийна политика, че видите ли какво страшно нещо щело да стане, ако Турция построи реактор или не знам къде някой друг. Какво толкова страшно ще стане? Ако ние нямаме геостратегически интереси, не български, не европейски, а руски, да, тогава това може да изглежда и страшно. За нас не е страшно всяка страна да реши своите енергийни проблеми, а България да не трупа ядрени отпадъци, за да изнася чистата продукция навън. Без такава дългосрочна визия страната я заплашват сериозни финансови и други проблеми от реализацията на така наречения голем шлем на Първанов. Опасенията ни, че сегашния кабинет има склонност да реализира тези проекти, са много сериозни. Ще направим всичко възможно да се противопоставим на това. А как да компенсираме затварянето на двата реактора на Козлодуй, ако не е Белене? Затварянето на двата реактора на Козлодуй би трябвало да се компенсира чрез удължаване на техния срок на живот. Затова има ясни процедури. Не е вярна тезата, че Русия щяла да ни отмъсти за Белене, като прекрати живота на тези реактори, защото това значи цялата руска ядрена индустрия да се компрометира в целия Божи свят. Това би било безумие, което няма да направи руските производители на тази индустрия. Тя е много сериозна. И този аргумент е просто за да ни плашат, за да нагнетяват напрежение. В крайна сметка, стар реактор и стара турбина, без площадка за монтаж, е твърде скъпо начало на един още по-скъп, още по-необоснован, още по-вреден за всички нас проект.
трябва съзнателно да пресрещнем не само ние като политическа партия, всички граждани да си дадат сметка за какво става въпрос, да не се поддават на заблуждение, че видите ли някой щел да спре двата реактора след няколко години и о какво щел да настъпи тогава, да се придържаме към европейските практики и политики, въпреки че единна такава директива за сега няма, но все пак има добри решения. И да следваме все пак проевропейския път, а не някакъв друг на България. Мога ли да попитам нещо? Вие хубаво говорите, обаче ГЕРБ залага на магистрали и на туризъм, който ни е в Челич. Така, доста пиански и ефтин. Целият свят практиката показва, че възхода на всяка икономика идва от високите технологии. В някакъв случай от древния и средния бизнес. В Япония, Корея, Китай, даже и Бразилия, 70% от развитието, печалбата на държавите е за високи технологии. ГЕРБ нищо не прави по този въпрос. Не смятате ли, че в такава посока една модерна партия и така пробългарска трябва да разсъждава и да се бори за това? Аз не разбрах точно какво... Въпросът е ясен. Нали? Въпросът е съвсем ясен. Вие говорите за дребен и сребен бизнес. Никъде по света той не е двигател. Напротив, високите технологични ядър бизнес, пет фирми в Корея движат икономиката. Те са големите фирми. Така. А България няма нито един български проект високо технологичен. Благодаря. Да, разбрах въпроса ви. Вижте, ние говорим за преодоляване на кризата. За работни места. Нека първо запалим двигателя, а той е дребния и средния бизнес в цял свят, господин. Без никакво изключение, защото пет корпорации с по 50 000 души не представляват никоя икономика в света или дори 15 корпорации. Основата на този успешен бизнес, в основата стоят хиляди, десетки хиляди малки и средни предприятия. Ако те спрат своята дейност и бъдат изведени от икономиката и затворят своите предприятия, този крупен бизнес просто няма да има основа, на която да съществува. Разбира се, процесът е и... Но ние първо трябва да решим въпроса с рецесията и с пада на доходите. И след това, разбира се, в стратегията България 2020 трябва да има и визия, за която вие говорите. И тук ще изразя личното си мнение. Да, считам, че наблягането върху магистралите и строежа на инфраструктура в България е изключително правилно. Лично аз не говоря от името на партията, лично като експерт, не приемам лозунга хората не ядат асфалт, защото там, където има асфалт, има пътища, има икономика. Древните римляни са казали, вие бита, пътят е живот. Това е абсолютно верно в икономическия смисъл и съвременния контекст на развитие. Не може хора, които нямат жилища, които нямат пътища, които нямат поминък и нямат доходи, да развият високи технологии. Няма такъв случай в света. Да направя една добавка. Наистина съгласен съм с извода, но предпоставката, че не е двигател на малкия бизнес, е дълбоко невярно. Статистически дори не е вярно и това може да се докаже. Между другото, това, което става като дебат в момента в Европейския парламент, миналата седмица, беше желанието да се премести акцента от икономическите политики на икономии и съкращения към оживление точно на малкия и средния бизнес. И младежката безработица, много специфичен проблем, който поне статистическите данни за България, че това не е чак такъв проблем, в сравнение, разбира се, с Испания и Гърция. Младежка безработица и малък и среден бизнес или предприятие. Това са акцентите на търсенето на механизми за оживление. Това са двете неща. И другото е, че голяма част от високотехнологичните продукти на Европа се произвеждат в малки и средни предприятия. И проблемът, който беше идентифициран, е, че голяма част от тези малки и средни фирми, които правят този хай-тек, всъщност се насочват, пренасочват и изнасят към Америка заради единния пазар и условията. И желанието е да се задържат тези хора. Т.е. това разкъсване, което направихте, не е съвсем удачно за Европейския съюз. То зато и изостава Европейския съюз, защото така разсъждава. Не. В Америка също е така. Имате видимост, защото разбира се, по-едрото е по-видимо, но когато се съберат на едно място, няма да спори. Просто резултатът е различен.
Трябва да го видите статистически като пропорции. Аз специално мога да се погрижа да ви дам тази информация. Какви са настроенията в Европейския парламент по темата проучване и добив на шистов газ и как това преспондира с позицията по въпроса на демократ за села България? Европейския парламент няма позиция, но в момента настроенията са кон от където е, в някакъв смисъл. В Полша настроенията са на 95% по мнението на полските колеги за. И преди две седмици имаше специална конференция, на която беше поканен и бащата на технологията за шистовия газ след Втората световна война, разбира се, с телевръзка. Бяха дошли представители на всички онези фирми, които в Америка са предизвикали този обрат в добива и потреблението на газ. Статистиката е категорична. Просто американската икономика разчита до такава степен вече на този шистов газ, че това се приема за даденост. Бяха разказани няколкото аварии съвсем директно, защо са се получили, мерките, които са взети. И излязоха и полските колеги, които, между другото, за сега са водещи от една точка на ангажиментите, които са поели за своята територия. Прочетохме интервюто на един представител на Газпром, който каза, че не се знае кога поляците ще добиват чисто газ, но преговорите вървят много трудно и изглежда Газпром ще направи отстъпки в цената. Тоест това са неща, които вървят в момента. Този тип, между другото, политики на отделните държави не подлежат на решение от страна на Европейския парламент. Европейският парламент единствено може да съобщава мерките за безопасност и да ги превръща в задължителни по съответните процедури. Тоест, това е момента, което предстои, ако изобщо предстои в дневния ред в рамките на този мандат. Ще помогнете ли по някакъв начин такава разяснителна кампания да има в България? Да, мисля, че това е нещо, което вече трябва да започне. Защото, ако трябва да бъда съвсем откровен, в момента, в който Българското събрание, Народно събрание взе решение за забрана на проучвания, нали така, при мен дойдоха полски колеги и казаха, вие наистина ли това, което четем е вярно? Защото забрана на проучване, много добре знаете, че на светлинни години разстояние от добив. Или поне на много голямо разстояние. И тогава аз самия влязох в темата. Те казаха, че разполагате с информация, че са минали през този дебат, който в Полша е протекал по съвсем друг начин, разбира се. И че в момента те се ползват от най-новите технологии и са готови да предоставят информация за тях. Защото те нямат никакъв интерес от това една държава, която те смятат за близка, поне като част от този бивш комунистически лагер, да излиза с коренно противоположна позиция на тяхната държава. Господин Малин, може ли малко уточнение по отношение на въпроса с канадските визи, каква ще е позицията на трите държави, както и дали, не мога да нарека териториална претенция, румънския въпрос е дискутиран в... Значи, това за визите представлява част от следните практики. Всеки път, когато се отварят определени преговори с държава извън Европейския съюз, когато Европейския съюз е страна, то малко като кутията на Пандора. Отварят се, ако има кой да го направи, и други теми, които стига да има някой да повдигне и със съответствие с практиките на Съюза. В тази ситуация ние се възползваме от тази възможност, тъй като ще се водят търговски преговори, да прокараме тази инициатива в Канада като едно от условията за изгодните договори, разбира се, като не са взаимно изгодни, да бъде и решаването на един забравен или нарочно забравен проблем. Това е. За динамитацията. За кое? За румънския въпрос. Това, което разбрах, е изключително странно с оглед на практиките на Европейския съюз. Още на много ранен етап при водене на преговори за присъединяване, не знам, първата или втората стъпка, че държавите нямат териториални претенции. Не само това. Един куп други неща. По същество... Нерешени спорове. Да. По същество това, което се отваря като тема, е, че България и Румъния не е трябвало да бъдат приемани в Европейския съюз. Разбира се, това е прекалено грубо да го кажем, но това е още едно доказателство за не най-добрия имидж, който България и Румъния имат.
Защото наистина подобен тип дебати изобщо не се очакват да възникват между страни членки. И аз мисля, че Румъния изключително загуби, поставяйки този въпрос. Самото му поставяне вече. Вече е черно нарочено. А иначе, точно на крайната компетентност за това е в националните правителства и за самото описване на проблема. Това, което много само не знаме, че освен недоумение повдигане на рамене, този въпрос не може да предизвика друго в рамките на европейския въпрос. Благодаря, Горите, може. Ясно ли е вече формат, послание, в момента се уточнява? Посланията няма как да са ясни в момента, но наистина да имаме намерение основните послания да са ясни една година преди, т.е. в близките месеци. В отношение на формата предполагам, че това е коалиционния въпрос за... Да, на 15 май. Да, заявяваме на изборите. По всичко изглежда, ние с Светослав Малинов сме преговорния екип на Демократи за силна България, че никакви изненади няма да има. Това, което българските избиратели знаят преди нашите две партии, т.е. че ние ще се явим на изборите като синя коалиция, вече го знаем и ние. Ще достигнем окончателно съгласие в близките седмици. Благодаря ви много.